Не е това нещо. Предстои да се въведе. Имаше протест. Айде да го коментираме, когато за да се въведе. Какво ще коментираме тогава, след като се въведе? Те могат да седнат там с бабите от трета възраст, не иска да го посъдят. Не, това в момента ми е много странно, което обсъждаме, защото всеки един до този момент е имал право да протестира пред Народното събрание. Сега вече не. Все още не е прието. Но същите тези хора е много странно, когато не им позволят да протестират пред Столична община, защо никой не повдига въпроса. Ако си спомняте, на хората от Суходол им беше забранено да протестират пред Столична община. Защо тогава никой не попита, защо на тези граждани да не повдигаме въпроса. Им се забранява да протестират пред Столична община. Чакайте малко, аз доколкото си спомням, имаше едно изхвърляне на кофи с буклук там и така нататък. Не беше, защото общинските съветници от БСП просто бяхме там и нямаше как да изгонят хората. Но когато гражданите на Суходол, като граждани, без никаква политическа подкрепа, без да се обърнат към никой, искаха да протестират пред Столична община заради това, че сметището е с много лошо влияние върху тях. Кметът Борисов им каза, не може да протестирате пред нас. Идете си протестирайте в Суходол. Това звучи малко като в клас, когато учителката накаже единия ученик, той казва, Пешко, що му дадохте да излезе, па на мене не? Не, аз ви питам вас тук, като едни много добри журналисти, сутрин гледам сутрешен блок. Журналисти ние не сме. Добре, вие сте водещи на сутрешен блок, който е един от популярните. Сега чувам, че... Най-популярният. Добре, най-популярният. Един от популярните. Въпросът е защо на тези хора, когато поискаха да протестират пред Столична община, им се отговори, не, нямате право. Въпрос го дискутирахме преди малко. Ето сега, Катя Тоанева се включва директно от вашето празнуване. Това не е нашето празнуване, това е 3 часа преди това. Как 3 часа преди това? Моля ви се да ме правите. 1 час и 15 минути. 2 часа и 15 минути, добре. Ама моята партийна организация се събира в 9:30 на Авиана. Вие кой чакате да намерите там? Всичките дълги се събират тогава. Не искаме да Катя Тоанева да ни разкаже какво се подготвя. Ние чакаме никой да намерим. Не твърдиме, че няма никой. То си вижда. Да, рано е, разбира се, че е рано. Катя, дали ни чува? Не ни чува, според мене. Заглушавани музика. Милена, виждаш каква е атмосферата тук с бойна песен. Аз отивам да се включа към сектора на миньорите. Не знам дали така външния ми вид го позволява. Мислех да съм с туника и бели кецове, но времето ми провали плановете. Между другото, дали е празник 1 май, много разсъждавах по този въпрос, но нашия оператор Митко Василев каза нещо много интересно за Люлин. Мите, повтори го. Не. Какво каза за Люлин? Моля ти. Че там винаги... Ох, нищо. Преповтарям, че там винаги е 1 май, така че днес не празнуват. Това е част от агитката, която вече се събира за така наречения празник. Празник ли е 1 май? Разбира се, да. 1 май е международен празник, признат по Кодекса на труда на републиката. Вие работите ли? Работя, да. От колко години? От 4. И смятате, че сте пълноправен член на работното общество и имате право да празнувате? Разбира се, да. Смятам, че всички работници трябва да са солидарни помежду си и празнуват независимо, че някои от тях няма да присъстват заради лошото време. Но все пак това, което ми направи впечатление, слушайки новините сутринта, е, че на много места хората ще правят демонстрации. То в развити европейски страни, където по-скоро правата на работниците са доста по-уредени. Ние защо празнуваме? Толкова ли ни е уредена работната среда? Напротив, и днес ще има протест и от Просрат Гарибалди ще тръгне. КТ Подкрепа мисля, че го организира, така че нито сме значи нещата са много комплицирани. В смисъл, има хора, които празнуват, има хора, които протестират. Изобщо това е празник на свободния изказ. Само ваш празник ли е 1 май? Не, разбира се, на всички хора, които се трудят и с честен труд изкарват прехраната си. Отгоре на всичко той е празник на солидарността, така че не е необходимо непременно да си миньор, за да се присъединиш. Аз тук виждам едни шапки, които са партийно ориентирани. Може ли да ги покажем? Може, ето. Тогава как твърдите, че е празник на всички? Ми благодаря. Аз може би ще я подаря на някой, който ще празнува днес. Люлин, да. Окей. Там, на оператора ли? Ето на нашия шофьор, който от Люлин, заповядай. Ти ще празнуваш ли? Разбира се, винаги трябва да се празнува. Браво, значи още един привърженик имате въпреки дъжда. Нека полека ще превземе. Само още нещо да ви питам. Не е ли малко взаимно изключващо се да почиваме в деня на труда? Не, разбира се. Кое? Не, разбира се, не. Трябва да почиваме в деня на труда. Защо? Кажете ми, не е ли най-логично като нас? Ето, ние да речем празнуваме като работим.
Защото трябва да го отпразнуваме по някакъв начин. Всеки избира дали да работи в този ден или не. Ами все пак аз днеска се замислих за още нещо. Не е ли доста абсурдно все едно да празнуваме деня на здравната помощ или на родилната помощ, като раздаваме хапчета антибебе? Не мисля, че е абсурдно. Това е ден, в който трябва да празнуваме зачитането на човешките социални права по целия свят. Смятате ли, че в България социалните права са зачетени и са на ниво? Да, абсолютно. Защо тогава ставаме свидетели на непрекъснати протести, след като смятате, че нашите социални права са зачетени? Ето с този господин не съм си говорила. Вие не желаете. Социалните ни права наред ли са? Смисъл, трудовите ни права, всичко е наред. За това казвам, тук това е общество, което, нали сме в демокрация. Всеки показва как се чувства. Значи може да протестира, може да празнува. Ние сме с тези шапки, защото го организираме. Както виждате, БСП, градския съвет, националното ръководство. Още нещо искам да ви попитам. Излезе наскоро информация, че безработицата е около 16%. Така наречената скрита безработица. Вие всъщност какво празнуваме при положение, че толкова голяма част от обществото в момента е на улицата? Вижте, когато преди повече от 120 години са излезли трудещите се в Съединените американски щати, те са излезли срещу да протестират срещу лошите условия на труд за 8-часов работен ден. Всъщност в момента в държавата пак се наблюдават някакви такива проблеми, социални проблеми, които ние Но ето вие пак обяснявате социални проблеми, появяват се. А защо празнуваме? Наистина, аз се опитвам да изкопча от вас защо трябва днес да се почива и да се празнува при положение, че нещата очевидно, особено в условията на икономическа криза в България, изобщо не са добри. Ами вижте, въпрос на личен избор в крайна сметка. Ние живеем в демократична страна, така че всеки, който желая както вие, работи. Аз разбирам, че вашите права не са... Благодаря ти, Кате, благодаря. Защо така си мислите? Кате, благодаря ти много за това включване. Павка, да ни кажеш какви са резултатите от анкета. Активисти на БСП са вкъщи и гласуват на сайта buzdash.com, защото се активизира гласуването. Редно ли е да се почива в деня на труда? Да, 67%, не 33%, 94 гласа. Празнувате ли на 1 май? Състоянието там е, както казва